Здравейте, вие сте с фронт на събитията. През миналия месец от предишното ни издание случиха много неща, резултатите от които те първо ще виждаме как се разгръщат пред нас. Днес за най-актуалните теми сме поканили да ни бъдат гости академик Цветан Гайд и видни общественик и поет Роман Кисьов от Хуманен Алианс, от Сдружение Хуманен Алианс, с които да обсъдим и да видим и техния поглед, пък и ние да споделим от нашия поглед, нашето мнение за случващите се неща в България и по света. И от горещите теми, с което да започнем, аз предлагам да започнем, ако искате, с блатото на българския политически живот или може би сеира, който гледаме последните дни. Жабите да, ли ще гледаме? Много жаби, много нещо. Виждаме, че сме в разгара на кампанията и виждаме как политическите сили, които се борят за властта, за парламента, как използват всички сили, каквито и да са, за да се доберат до власт, да убедят българските граждани да спечелят тяхното доверие. Дали използват добри методи, в смисъл каква е средата според вас, в смисъл води се кампания на ниво идеи или по-скоро е, защото реално погледнато това, което аз съм видял до сега, дебатите са доста по-така панаирни и някакси театър. Ако искаш ти, аз мога да кажа, айде да дойде ми първото нещо. Много са постни и имам чувство, че вече сякаш са се разпределили всеки каква роли играе в театъра и са се акцентирали как ще изиграят по-добре ролята си. Повечето са самодейци в тая работа, но има някои така професионално ниво показват на актьорско майсторство, така и въздействие популистко, но истината е, че това е, виждаме, че няма много, няма идейност, няма нещо свежо в този смисъл да дава нови хоризонти. Всичко е вече познато, всеки си знае, знае си ролята, в смисъл, знае кое му е силния кос, как да атакува противника, на какво да акцентира за собствената си програма. Там техните шамани на партийните секти са им разпредели точно кой какво да говори. И общо взето е доста, в този смисъл, предсказуемо, най-общо казано. Даже смятам, че по моите впечатления, че дори повечето и то от тези, които са в момента бяха в парламента, по-така се водят от тези, които евентуално социологически... Парламентарно представените. Парламентарно представените. Дори ми се струва, че в дебатите се по-обрани и се пазят дори до къде. Защото балансират. Това е цялата идея. Да. Баланса някакси да не излезат извън рамките. Просто са доста сковани в това. Няма аз си мисля, че това е свързано и с неизвестностите след това, кой с кого ще се коалира. Да, така. И да не би някъде да... Или известностите. Да. Може да се каже обратно. А може да има и вече. Известности, да. Аз съм склонен да се съгласим между другото с тебе, защото това, което виждаме, освен че постоянно се оплакват колко е заради мерките, заради COVID-19 мерките, нали, ограниченията, колко зле си провеждат всички кампанията. ГЕРБ даже скоро видях в Мисия по БНТ, казаха, че още не са започнали даже своята кампания заради мерките, заради отговорността, която носят. Това са си на разни техни представители, нещата, които представят, но прави впечатление наистина, че тези, които са вече пълнотално представените, особено тези, които формираха правителството, наистина много плахо. Някакси много резервирано подхождат към всички въпроси, даже към тези, които трябва да се отбранят, там където биват нападани, нали, склони против тях, за едно или второ лице. Но това има и да ти кажа, извинявай, да. Продължи по смисълта, но само да кажа, това е някакси се възприели като в футбол атака и контратака. Смисъл, агресивните са тези, които няма какво да покажат, а те застават на позиции. Ние сме показали. Аз съм съгласен, с това, само че аз виждам на дебатите, че имате един опит за много лоша защита. Да, това вече. Смисъл, почват да влизат в една защитна позиция и почват да се оправдават. Ама тук не сме били толкова грешни, или тук не е точно така, не е толкова просто. Всъщност, истината е, че каквото си говорим показват слабост, което е голям проблем. И това показва, между другото, по един или друг начин, не би казал безидейност, тотална безидейност, а по-скоро, значи наистина нямат яснота как ще се случат нещата в бъдеще. Вече, според мен, тази балансираност, която проявявате, в някакъв смисъл имат идеята да се покажат по-човешки.
Тоест да не покажат, нали, че ето те са най-добрите, да не стане сблъсък, нали, да покажат просто най-доброто, нали, а да покажат, нали, човещина, т.е. да покажат, нали, да бъдат по-емпатични, т.е. по-емоционално разпознаваеми от масовата аудитория. По-близко до хората, по-народни хора. Но идва другия проблем, който всъщност е и проблема, за който говорихме преди малко, е за това, че всъщност е много трудно това, което са направили, дори като експерти или това, което мислят да направят, много трудно го комуникират. Тоест има един проблем, който идеите, малко дебатите бягат от идеите, защото много трудно може да се комуникира една идея на толкова масова аудитория и даже по-скоро се набяга, когато в един дебат има повече атака на личностно ниво, атака на компроматно ниво, всъщност тогава вече липсва мястото за идеята, липсва мястото за дебат, всъщност за визията за България. Но според мен ние сме влезли вече в ерата на абсолютен популизъм от всякъде, от ляво, от ясно и от ляво. Те акцентират всъщност как изглежда човека, точно да бъде обран. Обраността всъщност е типично качество, в смисъла дори да не разсърдат тези, които са били противници техни, дори отговоря, ако народът фактически негодува или е недоволен от много неща, да не вземат позиция само на самохвалство, да не бъдат арогантни. Това ги личи си, че ги съветват такива пиари и психолози, но според мен това е доста слабо, защото то счита на ядрата и който може така да привлече чисто гравитационно. На принципа на гравитацията, кой е по-силен и че има една инерция. Все пак хората са видяли тези парламентарно представени партии, нали, какво правят или какво не правят. Нали, и на това разчитат. Няма, те не са двигатели към такъв истински, не говоря про фалшивия розов прогрес, говоря за истински, да кажат на къде да върви това общество. Няма национална доктрина в истински смисъл. Може да го има клишето българска национална доктрина, както патриотични формации заявят, но го няма всъщност реално двигател и посока, реална визия. Но очевидно те не разчитат на това. Очевидно по-скоро подценяват или може би може и да е реално, виждат избирателите на ниско ниво и считат, че важно популизма, да се харесат, да не раздразнат някого и да си вземат каквото е тяхно. Това е малко този принцип, да си вземе нашето. Да не загубиме случайно, да не стане някаква голяма съкатук, за да не загубиме, да не стане нещо последния момент. И разчитат да си вземе всеки тяхното. Затова казвам, това е все едно хора, които си внимават на репликите в ролите. Много внимават в ролите и те разписана има репликата. Между другото, и да си фанат, да си изиграят театър. Разликата, и точно в тази връзка, ми прави впечатление, че в сравнение с предходни избори, кампании, които са били много по-ожесточени, с нападения, даже на личност, на компромати и така, да? Сега точно това ми прави впечатление, че точно тая обраност, много отдавна не съм... Това е малко противоречиво, не съм съвсем съгласен, защото от една страна никога не е била толкова нагла и компроматна и буквално на ниско ниво просташка кампанията. Аз го казвам от гледна точка на дебатите, по време на телевизионните дебати. Ти говориш за дебатите, а не това, което завива мрежата. Иначе завиването на мрежата е ужасно. Интересното е точно това, интересното, че има някакви два пласта. Нали, един неформален, който върви по социални мрежи, по разни там пропагандната машина, а когато се събират заедно в едно студио, виждаш съвсем нещо, съвсем различно, нали, което е изключително лицемерие. Като га спрях едно време Левски и ЦСКА, играят, ще се избият на терена. Разказва го там Наско Сираков и други. След това всички отиват заедно в хотел България да... независимо кой е загубил и кой е спечелил. И вика, обикновено така беше на терена. Нали, това е на терен, има прит, като отидеш след хората. Един други се псуват, мали ги тия тиквите, работи, ели, какво си, нали? Почват бокуци, мафия, нали, или пък комунисти, леви, както и да се наричат, нали, измекяри и така нататък, да не използвам всичките им, нали, лафове. Обаче иначе след това, викаш, като стане въпрос... Да, на дебатите, телевизионните дебати, това ми прави впечатление. Айде ги разгледам иначе как... Аз това ми е интересно, защото тук това вече поставя въпроса, че те мислят това като шахмата вече, кой какво ще спечели и накрая как ще може да се коалира. Тоест всеки да си вземе процентите и така малко колкото може повече и какво ще прави с тях вече в играта.
като някаква стратегия. Най-вероятно това, за което споменах за ядрата, защото наистина много организатори вече говорят за това, че изборите ще бъдат най-вече проява на ядрата на различните партии, доколкото те ще ги подкрепят и това ще бъде някакво, нали, някакво такова преброяване малко. Това е така, защото наистина се очаква много ниска избирателна активност. Да. Ще видим реално какво ще случи, но се очаква така. И между другото, тук може би трябва да споменем интересно опасността някои да обявят изборите за нелегитимни. Първо поради много ниска избирателна активност, която винаги се случва, това го знаем от години. Избор сега ще обвинят COVID и така. Но по-скоро виждаме нещо, което може да, да видим нали, предшестващите събития в щатите около изборите на американския президент, нещо, което по един и друг начин би могло да се пренесе и на нашите избори. Има немалко дори анализатори, не поставят анализаторите, виждаме някои индикации за това, че може би ще има сериозно спорване на изборите. То демократична България, да, България не се опитваха още от преди това. Тоест, ако ни хареса изборния резултат, да обявяват време. И Румен Радев, нали, по същия говорите, има склон, защото той реално погледнато имаше и други анализатори, които говориха. Това, че проблема е това, че той води една негативна кампания спрямо правителството, нали, спрямо всички сили, нали, това е ясно. Но има един момент, в който, когато ако спечелят ГЕРБ изборите, и дори влязат в парламента, дори ВМРО, дори НФСБ и ВОЛЯ и така нататък, в един момент ще даде ли мандата на ГЕРБ? Защото в един момент неговата политика, цялостната му идеология политическа, която е негативна, в един момент се обесилва. Защото и това го казват и други. И той е задължен по конституция. Той е задължен по конституция. Първо да предложи, да предложи. Точно така. Но знаем, че той няма много проблеми да се решават. За еволюционното действие на другите парламентари. Няма, според мен няма да посмее, но може да пак да бъде черната станция, защото всеки, даже визуално винаги прилича на някакъв цирей в системата. Има причин, няма да се очуда, ако пак си почне да си развива своите теории. На всек... Даже аз съм убеден, ако той загуби изборите есента за президентски, пак ще обяви, че са тъмните сили в мафията го е свалило. Аз съм съгласен с това, че имаше много индикации още преди кампанията. Всички така наречени опозиционни извънпрани, всякакви там, дет бяха по протести, всички много масово говореха за че ще бъдат опоречени изборите. Преди, доста преди да има избори. Ами, виж, много така натрапчиво го повтаряха, което е много това е възможно. Това вече аз ще кажа, че стане модно. Аз за това? Да, това не само това, принцип, имам чувство, че така стане модно. Става тенденция по принцип, когато става този избор. Защото реално погледнато има много голям сблъсък на различните радикални полюси. Има голямо разцепление. Това не го виждаме в България, но това го виждаме и в щатите. И в Европа, навсякъде в общи линии. И аз за това виждам, защото в Съединените американски щати преди изборите на ноември месец миналата година, всъщност много месеци преди това се говореха ти неща, затова го виждам като индикация за такива процеси. Ще видим как ще се развият. Има огромно недоверие. Освен това, това има почва сред населението, което се повече и развива недоверие. Да, не говорим дето за машинното гласуване, дето го вкараха, че сега да бъде... Ако има нещо неработещи машини, па някъде... Ако ме питате мен, аз ние трябва да кажем на всички сънародници, ако гласуват, тия, които гласуват, гласуват с хартиената бюлетина, ще я сигурна. Другото, видяхме разните изстъпления в щатите и навсякъде. Просто не ми се говори на тази тема, но това е сигурно, че някъде ще бъде компрометиран, той е манипулиран, той е вод. Така че хартиния носител има партийни наблюдатели от всички партии. Много държави се оказаха от машинно гласуване. Няма сигурност, това е чика-чика да си поканиш. Сега се въвежда, нали, на практика под натиск и това също може да бъде допълнителен. Но това, ако повечето хора са разумни и разчитат на това, че има наблюдатели и от всички партии извън парламентарни групи наблюдатели, ще си гласуват хартиено и ще знаят, че няма да тогава да бъде манипулиран вот на машините, защото там ще си гласуват, да кажем, на машините само там тези, които бяха за машинното гласуване. Което даже това се съмнявам, но мисълта ми е, няма да им се получи и те да затова държаха да бъде само машинно гласуване. И сега като не се получи, това беше писъци ужасни. Какъв проблем, нали? Помните, това беше идеята да има и машинно, ама да има и хартино, където по селата мога... Те искаха и по почтата даже. И няма да им се случи, то е ясно това нещо. Той и това искаха, но мисълта ми е... Което в Америка беше. Да, абсолютно манипулативни такива. Нали, това е малко крадеца, вика дъжте крадеца, но... Както е, това явно е, че има така едни тенденции. Въпросът е друг. Много хора казват, че има турбуленция според мен и аз съм съгласен. Ние влизаме в една
така права, която, или крива, както щете, крива по-скоро на турбулентни състояния, сигурно на много големи нестабилни и включително парламентарни кризи. Както и в Италия, познато от близкото минало, нали, постоянно избори, от избори в избори и така нататък, защото както се очертава, освен че ще има естествено някакви задколисия, защото очевидно БСП и ДПС са заедно анблок, вероятно много хора казва, че Слави Трифонов в партията му от край време има така задколисни връзки с ДПС, нали, че евентуално там ще бъдат, нали, но това е проблема, че ако такава коалиция стане, понеже ще има турбуленции, явно много големи проблеми, има сцепление в цялото общество, като нищо, ако има такава коалиция след изборна, просто имаше едно изказване на един журналист, което беше много хубаво, че Слави Трифонов прилича като на като войник с един патрон. Оставя му единствено се застрелят с него. В смисъл има предвид, че неговата партия при такава коалиция след това буквално ще изгуби електорат, защото хората му не биха искали той да влезе в коалиция с БСП и ДПС, нали, те са бунтарите, нещо трябва много да създадат, да променят, и той това го знае и това е голям проблем. Аз ще отворя на скоба за Слави Трифонов. Не знам дали излязаха и много интересни информации, че от по места, главни градове, той е, нали, от Плевен, в Плевен, в Монтана, хора, които са движещи мотори на организацията на предизборните му кампании, почват с отворени писма да се отказват. Да, това е го виждам. Тук вече е спорно, доколко това не е пропаганда, защото все пак има и пропаганда, която е против, нали, аутсайдерни партии. Да, намалят тях. Точно така. Да. Аз като казах, възможно един патрон в това, идеята е, че той има един патрон в тия избори, след изборите, как ще се позиционим, означава изобщо дори съществува. Той няма точно много патрони, смисъл искам да кажа, точно така, да няма проблем, следващи и дойдеш по-следващи напротив, трябва да се види какво прави след тия избори. Той ако се провали, коалирайки се неправилно или заставяйки, това е причината, поради която в момента той няма някакви много големи изявления, нито политически, мисля, няма политически обещания. Той отказа да се явява там на дебати. Точно така, другите... и това е една от причините според мен. Точно защото знае, че не трябва все още да се идентифицира, да се определя къде ще бъде, какво ще прави. Следварително. Затова и казвам на своите хора, който излезе, нали, там през неговите сценаристи, които са в партията му, нали, да не дават представителите им интервюта, или винаги да бъде съгласувано. Просто защото все още той е в... чуди се как да... Опитва почвата. Това навиза наистина в територията. Защото според мен той осъзнава, че има един шанс. Да, така е. И това е истината, между другото, мнозина го твърдят, че вероятно той ще си продължи линията за неосъществените от референдума, на който той беше инициатор, неосъществените изисквания за мажоритарен вот и така нататък и много други. Че вероятно той ще продължи това, за да се легитимира като продължител на един народен вод, без да влиза наляво или надясно. Но което без да влиза в идеологическа структура, това е много характерно. Да, за да може да съхрани фактически един популистски вод. Да. Това е интересно, но въпрос е, че тогава не може, ако той не участва в това една коалиция, тя ДПС и БСП отново влизат капана, ще им щракне къс капана на провалените предишни техни коалиции. Вече тук е въпроса дали ще влезе, според мен, там на Майя Манолова мутрите и мафията. Да, аз го казвам, защото той е риторично, не знам дали... Той е всъщност, някой го беше казал, някъде го видях, журналист беше, че всъщност това било по-скоро наведи се мутри вътре. Че то било обратното. Ами то е много смешно, защото ги виж наистина на какво представляват и какви всъщност интереси има за това. Това е най-неприятната да ви кажа формация. Не само това, заявката, която имат различните такива формации, които са извън парламента, които заявяват, че ще бъдат фактори в следващия парламент, защото те, всеки един от тия малки формации, които социологическите проучвания показват, че е много спорно дали изобщо ще влязат в парламента, споменават, че те ще бъдат незаобиколим фактор не просто в парламента, а в управлението. И много интересно, защото всъщност наистина битката е точно между тия малки партии, нали, кои ще влязат всъщност в парламента, на границата, нали, на 4%, но идва въпроса дори да влязат,
после как ще участват в управлението, защото има незаобиколими фактори. И затова всички сочат нали, това, че или ще има коалиция с БСП, или ще има исторически пак компромиси с ГЕРБ, въпреки заявки няма да преди това. Това очевидно те искат ОФЕ, както и преди говорихме, да. Също го Което и е най-вероятно, да. При ниска избирателна активност малките нямат шанс да влязат. И ето, очевидно тенденциите си, нали, т.е. без билеток, въпреки че това е, те го мислят аритметично, понеже много с билеток, да. Ама не прави много гласоподаватели, така че сигурно там ще има голяма изненада в контекста на това, на крайните им резултати, то разочароваща за тях самите. Но тук е въпросът, вероятно тук вече се подава идеята за програмно правителство. И това е някакъв консенсус, което да изведе до една година. И това ДПС е най-отдавна дряпат за такива неща, което между такива правителства са най-корумпираните и да. Най-ограбващите правителства. Това е най-лошия вариант. Безотговорни. За държавата и за народа, но не и за тия партийни играчи. За всички нас. За политическите измамници и играчи това е окей. Надявам се, поради това, че има голямо финансиране, следващия програмен период европейските субсидии за много от секторите в България, които би трябвало да ни помогнат да дръпнем и да се възстановим много по-бързо. Има огромни ресурси, които ще дойдат от Европа. По един и друг начин въпросът е обаче наистина кой и как ще ги го ползотвори. И всъщност има една опасност, това е на едно такова експертно или програмно правителство. Знаеме, че там наистина най-много се къде в едни такива, защото е най-безотчетно, най-безотговорно. На всичко горе политическите партии, тогава те си казват, ма той е експерт, нали, не носим отговорност. Това е лафа, нали, общата отговорност и обща безотговорност. Точно, се спомня една политическа години, класа, да, една политическа класа отново ще се нали, угои за сметка на българските граждани. Най-големите мутри бяха по времето на такова правителство. Така е. И в това нещо ни трябва да видим кой за какво застава, дори включително в това развитие на България в Европа, изобщо уста на България като позиция, позиционирането на България в всякакъв мащаб. Тук може би интересно вече да кажем, за какво мислите за това, което се случи с изявленията на американските сенатори? Ета? Отново имаше спекулации огромни, спекулации от Радев президента, имаше невероятни спекулации. Той го пусна първото, нещо, което прави веднага явна връзка му с Бобокови. Да, защото съвет бяха Музуров. Как път той начин и не може да се сдържи юнака, нали да си... Авторитетно американско издание, той го издаде, че самия сенат вече. А между другото прегласиха му да България, този Атанасов също. Това беше подготвено всичко. Групата на агнешките главички. Капитал. И в един момент се оказа, че не е така. И то от американско издание. Нали, излязоха факти, че това е лобистка фирма на бивш дипломат американски, Маршал Харис, и те са си плащали хиляди долари. Съзнаеме, че това за много каже, политически фигури, това щатите да кажат, дори американски сенатор да каже нещо такова, сигурно звучи много авторитетно американски сенатор. Но реално погледнато, това е колкото някои от българските нали, депутати да си изкажат за Гвинея, за положението при кризата там. И това по никакъв начин не ангажира нито български парламент, нито някои от официалните български институции, които имат дипломатическо отношение спрямо Гвинея. Примерно казвам, за която и за държава става въпрос. Освен това, там има и закон на убийски, който е абсолютно законно. Някъде не си плати, но в България не. Вие по-добре знаете като прависти. Аз ще кажа и нещо друго. Защото марката, ти казваш, но марката, те това играят. Марката, сенатори. Да. Обаче след изборите на месец, аз мисля, че марката голям момент е станал за едно въпрос, просто е смешно аз да ви кажа. И се прави, верно е, че това го използват разни путинисти, разни други крайни, ама се прави. Сега извинявайте, те да говорят за свобода на слово, тия дето дъпнаха шалтера на собствения си президент, му направиха цензура, които атакуват всички десни формации, там всичките имигрички на демократите, всички то натиск на многомилионните избиратели на републиканците, това е абсурдно. Ти да ми правят класации, които са от същите суросоидни донори и така нататък, да ми правят класации за... И то тук напротив, кой не плюва против правителство, против Гешев, къде го видяха?
То това там, а това като го съедниш, там основната свобода на словото е да ви кажа, тук сме направили рай на свободата на словото, ти не може да се сравниме с Америка. Виждаме колко време всички медии там по време на предизборната кампания, действаш президент, какво го правиха и какво затъмнение. Механизмите там са просто подмолни. Абсолютно. Цензурата се явява по друг начин. А пък смешно, като се говори за корупция. Първо говоря, ето тук за лобистите, там то си има закон, си го направили. Тук няма такъв закон. Тук това се нарича даже на практика корупция. Това е корупция. А те са си узаконили един вид някой елемент и всъщност всичкото отгоре. Ами, да. И всъщност тези, които говорят за корупция, те прилагат корупция. Абсолютно. А пък да не говорим, защото говорим за медии, дето затъмниха там историите на Байден, сегашния президент, сина му, парите от комунистическата партия в Китай, игричките, абе, тия хора, нали, мани, то не става само с... Това е малко като вече едно време, нали, като да си сложиш на трабанче знака на Мерцедес. Вече Американската република, мога да кажа, след тия избори е тотално компрометирана. Това го казва между другото американски анализатори. Защото тя наистина конституцията е една... Американска конституция е едно уникално творение на бащите на нацията и е нещо уникално, но тя беше тотално компрометирана. Последните избори с тая инаугурация също, това театро, там на фона на войски и така нататък. Това го казват американски колеги, журналисти, хора, общественици, че американците вече не вярват на самата собствена система. Демократична изборна система. Така че някак си няма фане да кише този път. Нито пред българи, нито и там много хора се смеят. Баш от това. Сега това, че има хора, които, нали, попляскат, това е като като се шашкат разни там наши розови активисти от актьорски среди, нали, за Бакалова, дето вече е номинирана за Оскар, ама вече номинациите на Оскар не са както едно време. Така е. Те станаха, Холивуд стана пропагандна машина, подобно на Райха, там на Хитлер. Това си е социалистическо изкуство. За всичките му теми, изисквания, колко квотата актьори, значи афроамериканците, че са гледи, какви си за нещата до такава степен, че това не е реклама. Еми да, разбира се, че ще номинира. Това е жената от Българска, от Източна Европа, която успя да съвлазнява Джулиани. Да. И какво? И всички казват, великата има толкова по-големи и наистина талантливи български актьори, които никога няма им се случи това. Аз не казвам нищо лошо за момичето, но и тя си гради своя кариера, не казвам, че е бездарна и такива неща, но казвам коя е причината да я номинират. Номинират за Оскар, тя не е заради гениалната и Шекспирова игра, просто това си е полит, коректност се нарича. Реално погледно тя обслужи политически интерес. Точно така. Тогава имаш политически интерес преди изборите да се усмеят консерваторите. Ясно е, че Руди Джани, кой колко е истински консерватор, също е подобен, просто няма никакво значение. Точно обслужи и даже слушах, попаднах на нейно интервю, където тя казва за Коен, Саша Коен. Да. Как тя ще му бъде до живот благодарна, че той е революционер, гений революционер, който прокарва, нали, почна да говори против патриархалното общество и така. Тя просто влезе в мейнстрима на цялата тази система на пропаганда и те си отглеждат. Ще кажем, тя си отгледан кадър и ще си я бутат и нататък. Това няма лошо, но да ни никого правят, не сме слепи и не сме идиоти. Да. И между това повечето българи не са слепи и не са идиоти. Даже бих казал нещо, понеже много хора твърдят, че ето, грешка е това, дори човек да каже, че ето, що да не се радваме за българката, която получава Оскар. Ето, прочува се България, това е победа за цяла България. Обаче бих казал нещо друго, защото те така го казват. И аз точно и за това се хили, защото реално погледнато, дори един български патриот, който дори да не е афиширан патриот, т.е. той няма да съждава, че България се прочува, просто защото се прочува някой там. А с какво се прочува? Тоест има значение съдържанието, да, с кое се прочува. Какво ни деме, какво ни деме? Да. Абсолютно. Защото реално погледнато България, това ли са българите? Българите са върхушката на неолибералите, които громят лошите консерватори. Това ли е примерна извадка на българите? И изобщо ролята и там и на Саша Коен, това, което играе там, някаква... Разврат и... Не само това, от изостаналите там...
територии, държави, етноси. Изобщо, вижте какво, това е подмяна на ценности, подмяна на всичко. Абсолютно. Така че тук говорят за хейтерство. Не, няма никакво хейтерство. Момичето си постига някакви неща. Нали, то не е нетълнотливо, никой не казва това нещо, но е смешно да се представя това като велико постижение. Нали, и ние сме дали нещо на света. Ако това Мария сме дали на света, Мария Бакалова. О, Боже! Не се върваме на това, че всъщност това, за което говорихме и давахме пример с Мария Бакалова, просто идете, че от всякъде демократическата партия компрометира авторитета на това дори сенато и да критикуват който е било. Точно така. Искам, нищо това, не значи това, че това е сенато, какво говорят, какво значение? Така е. В този смисъл... Не, че го няма. Аз казвам сега тук въпрос е игрите. Да. Тъпите номера. Между това, че има корупция, има. Че има проблем, то е ясно. Обаче тия смешни номерца и компроматни... Да, обаче тук има един проблем, който едва ли ще стане, но всичките тези реалности, за които говорим, които идват и от щатите, които идват, нали, тия събития, дава в момента карт-бланш на крайни други елементи, даже последната панорама се показва, което казват да спасяваме България, да излизаме от НАТО и от Европейския съюз и да се присъединяваме към Евразия. Говори за попинали юнаци. Ето, виждате ли какво? Важна тема и тук ще говорим за патриотичните, може би, формати, защото ми е интересна тема, но тебе те прекъснах. Да, иска да кажа, че интересното е това за сенаторите, че дори реалното тяхното изявление, то пак не е нещо, което, примерно, американския сенат е изследвал, имало комисия, нали, дипломатически отношения, тукашния, нали, дипломати, нали, говорят за ситуацията тук и нещо такова. Не, личи се, че има определени опорни точки, има податки, което говори лошо много за българите, които са ги дали тия податки. Защото това и във връзка с тази декларация, която беше от Европейския парламент относно, нали, малцинството, македонци, включително ръбата и общностите, да, да, и тия неща. Защото има податки. Очевидно има цялостна кампания и това са българи, които го правят, които всъщност плюят българската система, за да придобият те политически дивиденти. Тоест, но проблема идва следното. Централно управление има на събитията. Тоест, точно някой... Така. Това си стратегически... Това си има координация. Да, това координация. Отвънка се е едно да кажа, нали, понеже е много важно значението, нали, как гледат света от чужбина. Нали, и понеже за българина това е важно, нали, и веднага се опитват тази линия да... Обаче проблема идва това, че не разбират, че българина не му пука, нали, когато става дума за такива мнения, по отношение на които... има разлика между средата и това, което се говори. В смисъл е, че един обикновен българин няма да прави впечатление това, което се говори тук, ако той вижда в средата нещо различно. Точно така. Това ще ги прехласват тия, които са, общо те се отглеждат по разни студия, медийни среди, културни среди, които се прехласват по най-култура и те са, бих казал, репродукцират. Те са мултипликации и като музика, и като жанрове, те са си розови, екстремни псевдолиберали. Нали, това си, така, да. И те им харесват това и за тях това считат, че е голямо нещо. Обаче, хората, това е слабостта им, защото българинът, както е изостанал, той пък е интуитивен. Изостанал е човек, когато не си обясня нещата много сложно, дори ние ги обясняваме, защото ги познаваме и даваме някакси храна дори на хора, които интуитивно усещат истинността на това, с което говорим, но им даваме обяснение, защото тая интуиция е вярна. Не хваща дикищия номера. Но ето, това ми направи впечатление, той и други се бяха изказали, че това е свързано с републиканци за посещението, което са вкарва една кавичка. Кавички, абе, Цветанов възбърка името, нали, трябваше да се нарече друго яче, нали. То, освен че се говори, че финансирането е по-скоро от обратно, от демократите. Американските демократи, поясняваме. А всичко отгоре и стрелката на логото му наляво, не знам. Нещо се обърка там, просто обърка нещата, просто не е в час. Как може да се сложи републиканци? Това е за заблуда на... Не, той явно може би е мислил да заблуди, очаквал е, поне имаше очакванията, да спечели. Може би да. Да, да. Просто нещо са прогнозите. Само ще спомена култовото изказване. След като Байдън спечели изборите и така беше представен, няма значение. Въпросът е, че тогава Сестан Станов каза, ето най-накрая САЩ се връщат в своята роля в света.
Перефразирам, естествено, не е точното едно изказване, не е точен цитат, но перефразирам си, че това е малко да се нагодиш според и времето. За той да винаги се е нагажал човека, да. Той това му е ампула в живот. Да. Аз имам неговото ампула, но въпросът е, че някой казва, че там Вълнев и други, там хората, които са с парите в неговата партия, които стоят там американски бизнес. Също имат участие, участие в това лобизъм, да. И седят за тия неща. Сега, не искам да влизам в учебнищата кампания, някои атакуват този човек като неясно откъде и как е успял. Той е помак, който е... Ние не можем да кажем, не искам да влизаме в черната, той е плюене по хората. Но факт е, че е обвързан по някакъв начин с други среди и друг команден център, който очевидно е другаде. Да. И така че тук си интересно, поне споменахме за патриотите или за там двете различни формации, които много вероятно и поне се разделиха и така исках голям залък, нали, каза голяма дум, голям залък земи, но голяма дума не казвай. А тяхната дума или глас, който искат, гласове, които искат да бъдат май са големи, като нищо може и двете формации да не влязат, за съжаление, между другото казвам, защото това ще има проблем, да голяма част от гражданското общество ще бъдат без представителство. Има такъв риск, аз не знам, има пък други казват, че и двете формации ще влезат. Но то беше по повод това, което ти зададе, нали, за... Не, ти го зададе това нещо, че някои хора пък отиват крайности. Говоря за Атака, да се премества към Евразия. От една страна смятам, че от една страна беше логично да се разделят, примерно, Атака от 2 милиона, нали, да се, защото преди беше на изкуствена коалиция. Атака така не че влезе като маргинализирана. Точно така и Атака влезе покрай другите тогава. Да. А така е по-добре и по по-честно е, защото те са корено различни. Уж патриоти има съвсем на различни позиции. Но проблема идва в това, че всъщност, като те разделяйки се, реално погледнат от тяхната позиция, т.е. значението например, да кажем, на тяхната политика в някаква посока се обесилва, ако не влязат. Но ако влязат, може да се усили. Т.е. това е въпрос вече тук на изборите. Даже би казал... Но така е по-честно пък, защото иначе са... Чули ги вече, как единия към... Не изключваме, от дебата не изключваме, може би, Атака. Говорим най-вече за... Да, Атака. То е интересно беше... Мислята ми по-скоро това, че не се явиха заедно на ФСБ и ВМРО. Там може би нещо, което е... Там самите ВМРО, доколкото знам, самите ВМРО са отказали това. Въпрос на партийен егоизъм, за да си утвърдят. Всеки иска да... Те за това го наричат да канибализира, да бъде канибал спрямо своите близки по идейни възгледи партийни структури. Тоест, това е малко канибалска работа, нали, да изядеш тогарчето, което е най-близко чисто... Или това, което наблюдаваме в Демократична България, където всъщност... Те изядоха... Да, България изядоха ДСБ. ДСБ абсолютно тя изчезва. Тя е просто... обладана. Да. Обладана, точно да думаме. Точно така. От Да, България и там другите розови екстремисти. И само ще спомена една скопка, нали, за патриотичните формации. Интересното е това, че и двете формации, Воля на ФСБ, нали, и ВМРО, застават на интересни позиции, които са доста умерени. Застават, нали, на принципни позиции. Което, между другото, интересно, за разлика от Атака, нали, кое, както спомена, които застават вече в някаква крайност. Да, те Атака абсолютно отидоха в някакъв социал национализъм. Те вземат дясно пространство. Дори Валерий Симеонов, който коментираше за икономически консерватизъм, което също си е интересно и мисля, на ценностна и принципна основа. Там се появява и Кот, това е интересно. Да, също е интересна формация. Тоест има нещо, което се опитват да развият в някаква постоянна линия. Само, че друг е въпрос за доколко имат шансове Код. Не, няма. Да, Код няма на този етап. Те са много нова партия, не са да ще наблюдава какво ще се случва там. И това е по-скоро наблюдавам и от тази гледна точка, че има едно противопоставяне. Те вземат такива позиции, които са на ниво, нали, в глобалитет, нали, в глобалното общество. Има такова противопоставяне между либерализъм и консерватизъм. И само, че имаш такова групиране. Аз съм съгласен с тебе, обаче проблема е, независимо дали ще влязат или дали с малко ще влязат, един ще влезе, други няма да влезе като коалиции. Проблема е всъщност е какъв консерватизъм реално те изповядат. Защото аз знам, следя общественото пространство, знам и те изказвания, за които говориш, въпросът обаче, че в днешно време този само икономически консерватизъм или консерватизъм, който е консенсусен,
В смисъл, той е умен, той е обесилен. Виждаме от другата страна либерализма колко е агресивен. Всичките си политики, с всичките си извращения, умереният консерватизъм вече не е достатъчен. Аз знам, най-вероятно, даже това, което споменаваше интересно, те се представят много по-умерени, най-вероятно за да бъдат по-приемливи. Може би се готвят при евентуални, за да могат да бъдат по-приемливи не просто за българската среда, може би в международен план да бъдат по-приемливи. Дори заради евентуална коалиция с ГЕРБ, защото точно така. Аз за това говоря. Да. Това е не да. Нещо резонно, но реално погледнато, този тип консерватизъм, който е просто на принцип, ми поставяш си просто ни граници, които не трябва да се престъпват и вътре си гледаш само чисто икономически неща, така да си подариш по най-консервативни или добър начин. Ево наричаш някой консервативен или реализъм. Реализъм, което истината е, че това е една от живелица, която... Ако дори... Дълно желязо. Да, нещо такова. Във времето то просто ще се обезмисли. То ще бъде просто изхвърлено. То ще се щупи, ще бъде изхвърлено. И това и ще бъде завзето от крайно левите нови идеологии. Да, проблема е точно това, те искат, понеже да бъдат приемливи. Знаете, в Европа имаше много голямо дължение и атаки срещу ГЕРБ за това, че са влезли с такива включително ДПС, разни троянски коне, да ги един вид да ги изкарат като някакви фашисти. Нали? Това е причината, аз не казвам, че е добро това, като явление, защото самата ГЕРБ е наистина партия на кариерата. Партия на държавните служители, хора, които всъщност са абсолютно вързани с властта. Там няма реална идеология и по-скоро има различни крила. Има... Триите могат да наделят има леви, група друга. Леви, нали, либерални крила, в този точно ляв розов... Има даже и бивши комунистически. Естествено, те са вързани тия неща. Нали. Докато... има и естествено и консервативни среди в ГЕРБ. Просто Борисов е добрия популист, който балансира и като народен човек, такава е ролята му, нали, слиза и успява да балансира. Бих казал, че те в някакъв смисъл са най-близко, колкото и най-много да се точно поради това крило либералното. Казвам псевдолиберално, защото това не е класически либерализъм, който всъщност основно играе точно консервативните и традиционни сили. Говоря за класиката в 19 и 20 век в Европа, но са най-близко до розовите, ляви, екстремни псевдолиберали на Да, България, Кръга Капитал, т.е. коалицията Демократична България, които са също потомствени комунисти и всякакви други. Най-всъщност са близки, защото че те ги плюят най-много и той конкретно Борисов, защото той им отнема тая възможност да вземат определена ниша, която да бъде благословена така под благословението на Европейския съюз, на новите съветски съюзи отвъд океана и тук пречи им някакси да се легитимират спокойно. Просто ГЕРБ играе, бих казал, наистина са центристи в този смисъл и то не толкова като, само като идеология, като добри въжи играчи или как да кажа, добри балансьори. Иначе, виждате, абсолютно това, което ясно показа Демократична България, особено нейното истинско ядро, Да, България, че това е изключително същите политически измамници ги виждаме зад кулисно да действат, подобно както в Европа, Съединените щати, всичките тия дотации, идеи, хитринки, тук ги прилагат. Също виждаме атака на идентичността, национална идентичност против религията. Виждаме отношението Македония, там играта с социал-демократите на Заев, нали, че като дойдат ново правителство, ще оправят нещата, ще дадат карбланш на присъединяване на Македония. Да, има си цяла идеологическа линия. Това е... Абсолютно. И това си е точно, това са си сектантите от новата религия, която всъщност е откраднала, как да кажа, откраднала е фирмата либерализъм. Всъщност не е либерализъм това, защото е екстремно ляво извращение на либерализма. Точно така. И, по-скоро причина на марксизъм, отколкото на... Абсолютно. Но мисълта ми е, че това е тенденция, която от едната страна виждаме крайното ново, вълната, те са казват, на възхода, на,
на всичко, което е всичките джендър идеологии, да защитат Истанбулска конвенция, там всичките, като видим техните са, хора са членове, както и от има човек може да види в БСП листата, както и в листата на особено на Манолова и другите там всякаква гмеш. Виждаме, всичките са там за правата на детето, всичките неща, които са ново законодателство, което удря семействата, които почва държавата да изземва функциите и авторитета на биологичните родители. Всичките ги игри ги виждаш как са се навързали като черва. Даже ако не се лъжи, поправете ме, ако греша, мисля, че бивши председател на партията, която се разпадна, Делос, тази, която беше точно за правата на хомосексуалистите, на LGBTQ и еди какво си там, всъщност той се влезе в листите на Мая Манолова. Не, всичките това ли кажа, че те са си личиси, че са един анблок. Да, всичките са в такива НПО-та и това може да ги, да. Проличи, да ги прегледаш и да видите и Бабикян и другите, те са всичките в това. Всичкото върви и те са просто ини пионки, те са буквално токсите и аватари на определени други. Да не забравяме и ролята на Бошков, който уж има партия там Българско лято, но всъщност истинските му представители са триото. Той финансира, но Бошков той не е идеолог. Преди е бил той самия, какво се прави? Бил е с... Дори той твърди, че е бил с хората на власт, после е против тях. Той е... Реално погледнато той в момента е шум. В момента реално погледнато той е шум в системата. Даже по-скоро е вреден за всичките, които напират да влязат във властта, защото най-вероятно им краде протестен вод. А те му крадат парите. Тъй, че реално погледнато, така, не е много в момента фактор, колкото и да... Някакъв... Те се крадат за им. Да, нещо такова. Да засегна една друга тема, защото е много интересно, защото заговорихме как се иска да се представят примерно различните патриотични формации в България, как евентуално иска се позиционира ГЕРБ. Да. Заради процесите, които следват и в Европа. Защото Европа в следващия изобщо не е само програмен период, чисто икономически ресурсите, които ще се разпределят, но Европа предстои отново се да има този идеологически сблъсък в нея. Виждаме замразяването на правата на унгарската управляваща партия в ЕНП. Виждаме... Те излязоха даже. Да, те са... Те процес, са с един, да, един крак си са вън, реално погледна. Тук видиме чисто по правилника на ЕНП, но процеси, да. Замразени са им правата още преди 2018 година, което се върши, когато беше там. Но интересно е, защото виждаме също християн-демократическата партия на Меркел също има някакви загуби, има изтичане на гласове. Да, загуби са на две неща, които са проблем. И очевидно ЕНП ще бъде пред някаква екзистенциална криза, какво представлява всъщност, кои ценности защитава и може би това ще бъде момент, в който ще има някакво, надявам се, някакво обновление на истински консерватизъм, който бъде реален отпор. Защото виждаме в Германия, нали, скоро идват избори за канцлер, за управление. Нещата там изобщо не изглеждат добре. Защото виждаме най-вече от християн-демократите гласовете се разливат най-вече към социал-демократите, социалистите си, либералите и зелените. Това е си, т.е. те се възвръщат. Те бяха иначе сведени до минимум, толкова ударени след Шрёдер, мисля, предишният канцлер преди Меркел, толкова ударени след това всичките социалисти в Германия, сега има възвръщане. И, нали, и заедно с зелените. Това е обаче цялостна тенденция ще бъде явно ветровете от Америка, духът, ще бъде цяла тенденция в цяла Европа и това е стремеж навсякъде и така подмяна. Т.е. демокрацията да се превърне в фасадна и да бъде буквално наложена на някакъв нов тоталитаризъм. Виждаме дори тия така наречени ценности европейски, какво се разбира под ценности, които буквално атакуват всъщност традициите на християнска Европа. Мисля, че идва време на падане на колоси дори. И това не е добре за цяла Европа. Аз според мен цялата линия е да бъдат маргинализирани чисто християнските, традиционните, консервативните среди семействата. Това е проблема. Да. Тук има един голям проблем и това е още чисто в теорията, политическата теория. И това съм чул много хора го говорят, че консерватизъм по принцип е реакционен. Както той винаги реагира, не е това, което натисва, той винаги е реакционен. И това има един огромен проблем. Ако и така да е в обинцип на теория, това трябва да има промяна. Защото във времената, в които живееме,
възможностите на една идеология да стане тоталитарна поради различните инструменти на съвременето ни, говоря за масови медии, нали, парични потоци, които пропаганда, Big Brother. Реално погледнато, не може да си позволи истински консерватизъм. Хората, които имат традиционни християнски ценности, не могат да си позволят да допуснат врага на своята територия, си реч извращенията, които са от света, да управляват техния живот, техните близки, с техните деца, да учат техните деца, просто причина, че могат да нямат възможност после за реакция. Тук говорим за цяла културна инвазия, която толкова много време се паузи в света и в Европа, и в западния свят, и въобще демократичен свят. А може би това е и заради, както ти спомена, и заради един катарзис, който трябва да премине така наречения консерватизъм, защото има и псевдоконсерватори, както има псевдолиберали, така има и псевдоконсерватори. Просто обаче, разбери ми, има един проблем. Не се знае дали след падането на индекъв колос, дали ще има възможност изобщо за... Дали няма да има тотален тоталитаризъм, да, чрез мощните инструменти на съвременната сега, система. Сега тия неща ние не може да аполонизаме. Не, гледаме, че такава е тенденцията. Да, така, тук има, да, разбрахте. Аз обаче съгласявам с него, че проблема, аз даже ще го нарека, това е естествено пропагандата вече, всичко, което е на белия, хетеросексуален, семейен, да, мъж, път, не дай Боже, християнин, вече се превръща в най-голямото зло на света. Причина за всичкото зло. Само да вметна нещо друго, което е също пример и доказателство това, което казвам като теза. Защото в Европа в момента, примерно на много места, в Италия, в Германия, в Холандия, в Великобритания, има много големи протести против, примерно, COVID-мерките. Много големи протести, сблъсъци между с полиция и така нататък. Сега няма да коментирам дали са правени, дали не. Това е много сложен въпрос. Обаче реално погледнато... Никой не ги отразява. Никой не ги отразява. Има пълно затъмнение. Кога е за мейнстрим и медиите, никой не отразява, абсолютно, че има този проблем. Не само това ще ви кажа. България няма само, защото тук мерките все още са меки. Не мога да не ви прави впечатление. Говорим за една изветена култура, псевдокултура. Тук не става просто за расизъм, за ксенофобия. Това са така мантри, с които се атакува всеки нормално мислиш и който има разум и мъдрост. Но не мога да не ви прави впечатление, навсякъде в момента се унищожава паметта на цивилизацията. Да, да. Удрят се, какво беше наскоро и Нютон го изкараха там, расиз, големи имена в културата, изкуството. Подмяна става. Абсолютно, те искат да заличат паметта. Паметниците, не само като статуи, а паметниците, защото думата паметник идва от памет. Буквално да оперират паметта на човечеството, и това е трансхуманизма, който освен в смисъла на различните джендъри идеологии да подменят ролята в семейство, в взаимоотношения, дори с полови взаимоотношения, всичките измишлетини и извращения, които идват на всяка вид содомия, буквално застрашават самия фундамент на човешката цивилизация и самото съществуване на човешки род и това, което прави човека човек. Начина на живот. Тук става просто за битка за начина на живот, хилядолетия. Човекът, който... Това, което прави човекът човек. И действително, проблема обаче в тая връзка, се съгласявам с него, много патриотичните формации, за съжаление, те са реакционни. Те нямат дълбоки корени. Тоест, при тях е действие, противодействие. Има парад, гей парад, ай ще ние ще направим антипротест. Някаква така, няма проактивност. Има реактивност, нали, анти, което много добре обслужва и другите, защото нали, противниците. Да. Това са различните крайни агитки или канавки. Даже ще кажа нещо повече. Интересно е това, че реално погледнато консервативната идея в някакъв смисъл се ограничила. И то много до така степен, че изглежда като някакъв камък, който около него света се движи и развива се, но ценностите, които те правят, са като камък, който обаче няма де-факто връзки с реалността. Защото до голяма степен много от консервативните идеи, които, да кажем, един обикновен човек ги проповядва и казва, аз съм примерно, консервативна гледна точка на семейство, например на икономика, на бизнес и така нататък, всъщност много малко е навлязал в тези ценности, за да разбере как те са живот. За разлика, примерно, от либералите, които те могат да са роби на нова идеология,
но много пряко в техния живот се появяват техните действия, те разсъждават по този начин, тази идеология се появява в техните решения. Защото, защо тяхната религия е политическа? Запомнете този термин. Това е нищо, че се наричат идеология, политика, това е религия. Но тяхната религия е политическа. Докато проблема на консерваторите, че си правят, отварят си предизборните кампании в Бачковския манастир, някъде на трето, четвърто место, или показват протестантски там лидери, и така, но църковността им, фактически това е тяхната традиция, а църковността в днешно време се превърнала в един реликт, нещо, което е неадекватно, нещо, което е влязло в самото общество и живот. Дори като виждаме Германия, което говорим, християн-демократите, къде им е християнството в демократите? Какво се изразява? Някога не е било така при Аденауер. Затова са дъртнали. Германия много хора не разбира, че всички тия принципи, които са залегнали в следвоенна Германия, ги прави да е този бум. Сега няма такова нещо. Те са отиват, виждаме Лайан, фактически тя от ушки на тази среда, тя ти говори неща, които нямат нищо общо. Това е малко като Байден католик. Да, Байден католик. Католика. Да. Нали, това е християн демокрация. Опаковката е много, да, нали, ето бъде... жена с колко деца бяха, нали, не помня даже. Фондер Лайан се беше семейен човек и така. Какво това казва, няма никакво значение. Това е самата им политика, не отговоря, това е лицемерие, това е демагогия. Ако използваме думите на Христос, отвънка въросени гробници много красиви, могат са мраморни, каменни, да светят отвътре пълно с нечистота и мъртвеш, кости мъртво. Проблема е за много... Това е, аз не виждам как църковниците могат изобщо да бъдат носители на традиционните ценности, защото те са влезли вече чрез църквите си в едно своеобразно гето. Така са ги забили там чрез идеите на секуларизма, да си траят, да си седат и като нещо стане, веднага ги обстрелват едки сектантите, фанатиците, стойте си там. А идеята е, това, което липсва, липсва основна доктрина. И аз тук сега ви прехвърлям да разсъждавам, защото за мен е много интересно и според мен ние в това трябва да търсим и да работим. Не само да обсъдим какво е положението, а каква стратегия според мен трябва да има наистина традиционното, дясното, консервативното и това, което е духовните начала в християнска Европа, това е вече да има цяла перспектива и в духът на това, което още Свети Августин сравнява двата града, небесния и земния, като веднага използвам това не просто от религиозния формат, на, както би го обяснявал един пастор или един свещеник, или не ме вълнуват популистските изказвания на сегашния ляв папа, но мисълта ми е много повече имам предвид гражданското общество. Щом говорим за град, имаме предвид за гражданско общество. Докато не слезат в ежедневието, в икономика, култура, бизнес, за всяка една среда на обществения живот, принципите, правилата, които християнството носи със себе си като начин на живот, като ценности, като приложение, като визия за бъдещето, като истински прогрес, включително това да вземеме позиции относно други екологии, други неща, където трябва ние виждаме, това е псевдоекология. Ние трябва да си върнем териториите, които едни псевдолиберали, екстремни, ляви, неомарксисти се опитват да откраднат от човечеството и от демократичния процес. Това са псевдодемократи. Те са тоталитаристи. Okay. Всъщност трябва да се върне, виждам, че в момента тези десни или както се наричат патриотични организации далеч нямат тия корени. Много от тях те не ги разбират. Те ги по традиция. Нали, попаш им освети предизборната кампания, което не е лошо. Аз не искам нищо да кажа за православната традиция, нали, но това е до там. И от другото е, че те си живят, нали, те не се различават много в външния си начин на живот, както един познат, ако го помним, да ни каже, един, който в момента е в европейския там сътрудник в Прибърки, знаете, за който говоря, в европейския, не европейски, извиняйте, в Бундестага. Да, да. Той това разправяше, бе, какви консерваторите си смениха една пъти партийната принадлежност, любовниците, нали, жените, какви консерваторите, това е проблема. Да не говоря, че там има голяма ченгесарница, защото ти пък го знаеш много по-добре, мога да кажеш по тази тема, защото това е проблема, че комунягите, като дойде, нали, те се разделиха на два лагера,
това се личи в БСП-то едните, там Станишката, Станишев отиде, нали, те са твърдо с розовия екстремен неолиберализъм. Докато други заеха путинската традиция да се облекат в... То, това е интересно да, в момента, защото нали, нали, последно време имаше даже миналата седмица, ако не се лъжа, беше нали, Европейски съюз обяви територията на Европейски съюз на, за, да, за свободна, от... свободна зона да. За... LGBTQ и така, така. Да. Така. Отговор, това, да, всичките судомити. Да. В отговор точно на обратното, на, на териториите там на, на, на Полша, където казват, че всъщност искат да бъдат свободни от, от да, да. И тук е някой също го изпапагалства. Да, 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 видяхме, видяхме. Да, специално ВМРО, ако не се лъжа, точно това го използваха. Няма лошо, но го използваха. Проблема е там, че което лошо впечатление ми прави. Извинявай, че... Добре, доискажи си. Не, иска само да кажа просто, че проблема на... И на българските, в българската действителност на много от консервативните кръгове, бих казал, или персони, и личности, е това, че те имат, може би, някакъв усещане за морален компас, кое е окей, кое не, но нямат конструкции, не знаят как да воюват реално срещу врага, който идва. Те който... ще нямат дух. А, може би това е най-точно израз. Няма съдържание понякога на това. Имат някакъв, някакви вътрешни разбирания, което е окей. Как ти го обаче... каза? Компас, усещане, интуитивно. Но това не е достатъчно, за да мога поведеш всъщност българския народ, и включително в това число и българския народ като част от европейския и европейския народ като цяло да. Към нещо по-добро. Нещо истинско. Те са реактивни, затова няма как да печелят в бъдеще, защото так, те реагират на ситуацията, не са проактивни, нямат концепции. Нямат... Това е мислото. Могат да кажат нали, българска национална доктрина, но те не е ясно какво за това значи, смятам, че реактивният консерватизъм е мъртъв и трябва да има проактивност. Това трябва да има цяла стратегия. И наистина съм съгласен. Направо да кажем, за... без това нещо не може да има дух. Да. Нови, автентични истински. И това си задява в дух, защото нали, за да имаш християнски ценности, за които много, много хора другото говорят, е само няма как без да облекло, е Христов дух да имаш. По партийна линия облеклото е това. Okay. А има нужда наистина и това, за което ти говорише, за сега това е истинския път, който обаче, разбира се, е по-бавен, по-труден, защото трябва да се изгражда. Затова, за аз го споменавам, да. Ти като представител на Хуманен Алианс, вие сте част от това, което в момента изграждаме добро движение на Обединените български родолюбиви общности, защото наистина трябва да има нови лица, които имат, носят този дух, тия самите личности да са носители на да, това. И да, бъдат, да са носителите на методика, технология, която да промени българското общество. И това да има живота, а не права. Да, точно така. Ние ще имаме и например, женско съсещам, движение, което да покаже истинското прогресивно движение, да изобличи псевдо, т.е. феминистски движения, които са вредни, убийствени за българското семейство и въобще в Европа, за прираста, за всички тия неща, които това е джендъра, не е само извращенията в половете, различните роли, които са подменени, момени се унищожава автентично и икономиката и традицията на българското семейство и въобще на европейското семейство. Тук веднага искам да вметна, че ето, например, дори в тая предизборна кампания, представители там на Да, България, на тия, например, какво казват? Важна е идеологията, не са важни личностите. Не го правили личностите тия нещата, ами те си имат идеология, обаче няма значение от личностите. Да. А тук е точно веднага контрапункта за това, за което говорим. Обратното. Да. Но и даже че с тези изказвания става ясно кой каква концепция има, кой е. Не. Ти ще да кажеш нещо поне по тази тема, после искам да кажа. Да, във връзка нали с женското движение, че всъщност реално погледнато това задушаващо, този задушаващ феминизъм, той вреди на самите жени. Защото до голяма степен нали, се създава една култура, която е изключително, бих казал, разрушителна. И това го виждаме, нали, изобщо постмодернизма и тези нови леви идеи, всъщност реално погледнато те водят до едно опразване изобщо на съдържанието в живота на хората и всъщност това много хора не го осъзнават, че дори макар нали, нещата се изразяват след това на много битово ниво, в крайна сметка на сблъсък между слово и слово, т.е. на база на идеология, има значение. Всичко се събира всъщност до едни върхове, които стават дума до начин на живот и до определени конкретни сблъсъци, една невидима война, която се води. Това, което казваш, е много важно. Това са резултата, което плъзва нали, във всички останали неща. Това е много важно, което казваш, защото за много хора и те ще си казват, ама какво ни касае? Ние тук битките са и на много битово ниво. Докато всъщност тия сблъсъци,
и идеологически сблъсти. Те касаят после резултатите в най-елементарния бит. Би го съвмил това с едното е бомбардировката като с авиация. А другото това е като... Това, което Холивуд, медии, пропаганда. А другото, което ти идва след това в дума, където жената Екотата, свободата е възприемана като безотговорност или пък мъжа прави идиотии в други крайности и когато няма основания, които да запазят българското семейство и да гарантират образование, възпитание, педагогика и израстване на здрави поколения. Във всяко едно отношение, психично и телесно здраве. Тоест, хората не разбират, че проблемите им на ниско ниво, какво общо и това има с мен, аз тук не мога да се оправя икономически, като не разбира, че всъщност има бомбардировка, после има пехотинци. Да. Пехотинците са му проблемите, които го мачкат в ежедневието. Това са десантчиците. А нали е ама преди десант винаги има бомбардировка. Тия двете са винаги да, заедно. Да, обаче умишлено има затъмнение за това. Естествено. За да можеш на пряко ниво, на едно ниско ниво да си кажеш, нали, да. Ето ми ти не са толкова лоши, защото те дават, например, заради голямата си икономически, бих казал, приоритет и бих казал управлението. Защото пазарите, каквото си говорим, в това има много духове. И бих казал даже, че пазарната икономика до голяма степен някои така пазарни мастити използват, за да си вкарват идеология. И каквото си говорим, на обикновено ниво много хора си казват, нали, ми на мен ми е по-изгодно. Даже аз в миналото предаване споменах, че тук вече идва момента, в който има зло между истината и интереса, дори бизнес интереса. Защото много хора предпочитат да загърбят това, което те вярват или това, което мислят като ценности, за в името на някакъв икономически интерес. Е, това е вече извратения либерализъм, който е безотговорен и който е вреден дори отпосле, освен за семейството, за общността, отпосле и дори за самия индивид. Но това трудно се проследява, защото това е култура, cancel културата или всички тия нови неща, те идват от идеята на момента как човек се чувства и една подменена идентичност. Когато човек се идентифицира с това, което е печалбата или временната конюнктура, той губи всъщност своята истинска идентичност и бъдеще. Това е като търговец, който иска сега да обере своят клиент, а не мисли в перспектива. И това е основа изобщо на разрушението на западната цивилизация, която всеки може да види, че тя отива в, просто в един запад. Говоря цивилизация, която не е само въпроса какво ядеш и какво пиш, въпреки че то там се отразява. Винаги накрая икономически се отразява, но то първо се отразява в благоспяването вътре в взаимоотношенията на хората. Защото като се скапва взаимоотношенията на хората, то се извръщава и навънка проекциите стават провал. Тоест, като ти благоспяваш вътре в своят духовен, душевен живота на средата на взаимоотношенията, да са читави, ти ще успееш и във всички начинания, защото ще има солидарност в обществото. Когато всеки се разпада до интереса пред всяка и другаче извратеното мислене, което е разпад на всички истински съюзи, от брачния съюз до всеки друг съюз, който се основава на лоялност, на вярност, понеже в една такава абстрактна и абсолютно реактивна, либерална, псевдолиберална агресия, няма концепции за истинност, няма концепции за верност, защото да си верен, няма такова нещо, всичко е разпад. Той разпад първо унищожава всичко, което е съюз, доверие, накрая разпада и се отразява бизнес, защото бизнесът се основава на, също на някакви правила, които се спазват от всички. Как мога да се говори за законност, нали? Те говорят за законност, когато те имат пред законност да си прокарат мърсотиите, содомиите, да бъдат законни. Законност значи нещо друго. Означава ред, означава лоялност, означава взаимоотношения, които са градежа на всяка една цивилизация. Точка, също се реално погледнато този тип пропаганди, левите идеологии, всъщност те наистина засягат и посягат на самата материя, самата плът на обществото, по принцип, изобщо на човечеството. Самото естество. Точно самото естество. Тук касаем това за бомби и за пехотинци. Тук ще дам един пример, който е много интересен, защото става просто за това, сигурно сте видяли, това беше много добре отразено, за интервюто на Хари и Меган. Знаете, Меган Маркъл и Хари... Интервюто пред Опра Уинфри. Точно така, пред Опра Уинфри. По повод това как се отнасяли в Бъкингамския дворец, кралското семейство към тях и така, така, така. И това, без да влизаме супер много в детайлите, защото там има, разбирате, това са и клюки разни, но все пак
аз затова казвам пехотинци, защото това е нещо, което е битово, което хората най-низко ниво ги вълнува там, нали, в клюки, в такива работи. Но също е проводник на влияние. Също е проводник на влияние, обаче даже аз не ми стана странно как много, много консерватори изобщо и в Европа, и в Щатите се дистанцираха от това да коментират конкретиката на този случай, поради това, че е просто някаква, някакъв битовизъм. Битовизъм в кралското семейство. Кралски битовизъм. Но реално погледнато това е абсолютно политически акт. Първо, че излезе информация, и това е интересно, че Мегабарка е имала връзка, комуникация с междуто висши служители в Демократическата партия на Щатите. Извинявай. Изключително интересно. Само да вмъкна. Да. Самият президент Байдън се изказа за Меган, как тя, колко смела жена е, как тя е проявила кораж. Да, това съм го пропуснал някъде между много нови. Това само по себе си говори веднага. Това само по себе си не си говори. Но ще кажа, цяло демократична Мега застана за това. Това е цялостно атака срещу монархията. Защото очевидно във Великобритания, ако и тя е отдавна да не е истински консервативна страна, това е ясно. Това го виждаме. Има консерватори, ясно, те излязоха от Европейския съюз, да. Тези неща са ясни. Въпросът е обаче, че реално погледнато в обществото, общественото мнение, истинските християнски ценности отдавна не са това, което трябва да бъдат. Но въпреки това е останал монархичният модел. И затова това много хора има, даже вчера четох една статия в 20-та част, която говори как това е пълен абсурд, монархът трябва да се затрие или да вземе, нали, този Уилям. 24-та част. Уилям да трябвало да стане, да се кандидатира за реалната власт, нали, там като министър-председател. Някакви глупи, пълни абсурди. И реално погледнато даже сравняваха ролята на монархията, на монарха в случая на Елизабет, с ролята на президента в България. И как всъщност това е просто, нали, някакъв дипломат или някакъв номинална стойност. Да, някаква никаква стойност, реално погледнато. Обаче това не е съвсем така. Защото много малко хора разбират, че за разлика, примерно, от една демокрация, нали, в класически смисъл на думата, която и ние сме, където, нали, и много други казват, ето суверена, кой е суверена, това е народа, който избира своите управници. В Великобритания това не е така. В Великобритания суверена е монарх. Оттам идва властта и на парламент. А той е глава на... Той е глава и на църквата. Точно така, това е разликата на англиканската църква, точно така. Да, естествено има демократичният процес, в който и там се, това е отдадено от суверена монарха. Нали, народа да избира своите управници, говоря за парламента, министри. Парламент трябва да монарха, да. Обаче връзката между парламент, между правителството, парламента, двете камери, знаете, там е двукамерен парламент, и монарх е изключително важен. Да, той много често не се намесва, това има... Но лични... дава и легитимност, дава една... Легитимността на управлението на парламента идва от монарх, защото той е поставен, помазан от Бога. Авторитет. Точно така. Това е нещо, което е изключително важно, което очевидно, между другото, е тън в очите на неолибералите. Значи да очакваме към Испания тогава да има. Да, там е по-различно проблемите. Да, по-различно е, защото все пак там вече имат много по-слаби позиции. Не, там смисъл... имат и други проблеми с... Да. Там Каталуния... Така е, там има други проблеми, но там имат слаби смисъл. Там имат наследство и гражданската война, където в нещо, като гледам в HBO, дават филми и ги наричат, за гражданската война в Испания ги наричат от Втората световна война. Испания не участва в Втората световна война, а има гражданска война, в която на страната на комунистите идват интернационалисти от Русия, от всякъде от другата страна, нали, фашистите на Франко, но как вече се изместват и нещата? Нали, просто... Сега това е друга тема. Извинявайте, че малко надправих. Да. Това е много голяма тема. Вие с малко също кажете. Абсолютна манипулация. Отворих обаче тази голяма тема, за да се види как в едни много такива малки неща. Уж става то за расизъм. Как не трябва да бъдем расисти? Едни такива, нали, метнати фрази и в интервюто с Уинфри, тя е нейните въздишки, охкания, яхкания. Но реално погледнато това е една цялостна атака. Също нещо много фундаментално за един народ. И това не е случайно. Виж, аз искам... Добре, ти имаш нещо да кажеш. Не само. Във връзка с това, което и Роман беше казал преди малко с личностите. Защото това е много ценно пример за връзката с личностите. Защото ние говорихме за това на идеологично ниво, че има сблъсък и така нататък. Но има представители. Тук има представители. Това е представител на определени ценности. Човек, който е застанал и представлява тази ценност. И буквално въплъщение на тази ценност. И също това е атака точно срещу хората, примерите. Защото дори в едно общество е ясно, ли, че хората са много повлияни от това дали има на кой да гледат като пример. Много са повлияни от това дали това, което те имат като ценности във вътрешния свят,
има отражение в други хора. И това е проблем. Защото имат нужда от водачи, да, идеи. Точно така. И представяте си днешно време в среда на пандемия, когато дори и комуникацията не е много наживо, всичко се контролира от интернет мрежите, т.е. говоря, нали, за социални мрежи и така нататък, и така нататък. Всичко се следи, включително новините се контролира къде. Нали, не случайно и самите демократи говориха за екокамери и така нататък. Да. Представете си, нали, колко по-разделено обществото и колко всъщност човек дори няма възможност да отрази това, което да види, нали, други свои самишли, да намери примери в това, което той оценява и това, което той вярва. Хората са изолирани. Ушким голямото село информационно, да, са изолати. Изолати и постоянно им се набива информация, идеологията на деня, силните на деня, което е проблем. И това е... Огромен проблем е. Аз даже в тая връзка точно той каза личности, защото двете не са разделени. Идеология без личности е празна, т.е. тя е дърдорене. Без примери, без конкретни стъпки, без дела. Старата традиционна максима на Христос, вяра без дела е мъртва. На християнството имам пред, на апостолското християнство. В тая връзка абсолютно идеологията без личности е мъртва, но и другото е мъртво. Личност, днеска популизма. Да. Някакъв да играе, да се хареса. Без идея, без дух, без конкретика, без корени е... Просто само някакъв аватар, някаква кукла. Може, матрешка. И това трябва да се види в последователността на изборите и делата на този човек. Той си дошъл, да. Да. В тая връзка, примерно, големия проблем, аз съм разочарован, когато видях в листите на, примерно, на ВМРО, толкова много ченкета. И разни от БСП там взеха Чуков. Аз нямам против хората, ама това са хора, които са потомствени, там има такива борци, активни борци против, нали, така наречения. Но и говоря преди 9 септември, активисти, партизани, работни, гледаш ги ченгета от старите служби на ДС, си ги набутал там. Това, дето ти каза, едно такова ушким дясно и патриотизъм, който също е подмяна. Не можеш да правиш, да говориш за някакви нови неща, стратегии, да вкарваш хора, които това им е само легитимация, само средство да се легитимират, защото са вън от играта да кажат, ние сме, ето ни, това е фалшификат. Ама, това не може да бъде истина. Ако не споменаваш конкретиката, то е логично, като се види. Еми да, това е огромният проблем. Там и той, да, както и пастирите ченгета едно време, както и свет епископите, бивши там с пагони, освен това, което е знаците за църковна власт, пагоните, и то се установя, това са хора, които разцепваха християнските общности още от преди това. Сходното привлича сходни. Да, хора, които разцепваха, те и сега се опитват и в патриотичните групи също да разцепват. Както едно време обичаха да сочат с пръст и да предават до речите, то си е менталитет. Тия личности опоручават тая традиция, защото те и досега обичат да разделят. И всъщност, нали, Христос казва, царство разделено против себе си не може да устои. Аз за това казвам, мен ми е проблема не толкова, че се явяват самостоятелно някакви групи, а това, че има разцепление на чисто духовни принципи. Тия хора говорят нещо, но отвътре не следват и нямат ония антидот против отрова, ония механизми, които могат да им гарантират, макар и бавно, но процес на израстване, развитие и така нататък. Тоест, ние говориме, тоест, че ще има крах в цял свят, Европа, Щатите, то също в момента се осъществява и България, на тия ценности, за да има възраждане, за да има трансформация, за да се върнат към корените. Не да бъдат популистите, които просто повтарят едни лозунги. Те могат да са правилни идеи. Това привича като дефинитивни християни. Те могат да четат Библията и да я дефинират и я повтарят, но нямат нищо общо с нейното значение. Точно така. Плявата трябва да си... не го живеят. Те са само папагали на нещо, което е лозунг. Защото има и зърно, обаче в момента е задушено. В тая връзка... В тая връзка да се връщам за Меган и това. Това е също плява и дето казвате, защото това е срамно. Те много хора казваха, една толкова богата там се жалва. И това е смешното, защото, нали, това се оказва, че тя няма нищо, никакво разбиране. Първо е куха лейка относно това да разбира какво е тази институция. Няма нищо разбиране къде отишла там. А и Хари явно, Хари, какво я е научил? Тя се оплаква, че никой не е бил научил на поклони,
на етикет и доведех Ария до нея. Е, такива едни смешни неща, колко зле се била чувствала. Той е кралска жертва на да. И други влияния. Абсолютно, това искам да кажа. Това е тоянски кон. Той си го казва. Това си е тоянски кон. Майка му покрай, майка му историята. Още си задържава. Това истината е, че майкът му също беше още тогава създаден някакъв ореол на някаква велика, някаква голем. Всъщност това е един абсолютно медиен образ, който отвътре няма никакво съдържание, което да е стойностно и което да бъде обект на подражание. Може освен на подражание, на антимонархическа позиция като монархизм, аз не го имам предвид само определените династии, а монархическия модел в църквата, в семейството. Това е тъй нареченият патерналистичен модел, независимо, че може да има кралица майка, но тя представлява тия семейни ценности. Така че атаката не е просто аз, ние не сме тук защитници, много ни вълнува. Да, много ни вълнува специално конкретно монархите. Уинзоргите или Саксо-Бълготите. Сама по себе си, не е въпрос от това. Въпрос е не знаете, че Уинзоргите са Саксо-Бълготите сменили заради настроенията по време на войните срещу... Това е ясно. Въпрос е по-скоро аз го виждам като проблем, защото това очевидно много хора не виждат, че това е цялостна атака срещу определен тип, определен модел, който ще се пренася и на другите територии, няма да остане само в Великобритания. Просто е там един пример. Това дам един пример за това. Да, добре е да се кажат тези неща, защото действително много малко хора си дават сметка за това. Okay. Да не говорим, че... Всичко върви по жълтина, нали, за и против, да. И симпатии. Добре, нека завършим в една... Да погледнем, да потърсим да погледнем положително. Всички тия турбуленции, за които говорим в България, на местно ниво след изборите, в Европа, още по цял свят. Как може това нещо да бъде полезно? В смисъл, как може това нещо да се действа за истински, не просто думичка консерватизъм, но за истинско възраждане на тия истински ценности, които са вложени в човека като същество? Как тези турбуленции могат да се действат? Да видим нещо, то не е думичката просто оптимистично, но да видим има ли все пак нещо, към което да погледнем, така че да... Само да го кажа малко по, може да прозвучи малко по-философски или как да кажа. Винаги за да има някакво ново начало или за да има някакво развитие, то се минава през някакви кризи и се минава през някакви турбуленции. Без турбуленции няма мърдане напред. Това е според... Аз съм също съгласен, явно ние отиваме към финала, то сбивам намека, нали? Но да кажем, аз съм съгласен с Блайена сред нас. Е най-възрастен и човек с обществени позиции и опит, но мисълта ми е не може човек да има изцеление без да има диагностика. Понякога човек трябва да познае раната на сърцето си, както древните автори казват, да види първопричините за първопричините на следствията. Ще се наложи хората да се сблъскат фронтално не само с COVID, но да разберат, че всъщност това, което, ако помните, аз някои от вас, ако сте го чели, това, което още преди пандемията говорих за много по-страшен вирус и прогнозирах, ако помните в едни мои статии, публицистика, да, спомням си, че още преди COVID, че това ще се използва за една друга зараза, неомарксическа. Помните това и договорих го и на наше българско ниво. За съжаление, даже се очудвам колко съм бил прав, защото аз съм го очаквал сега все пак по-комунистическо, там путински модел и така не съм видял колко са изнагляли, как се бързо са развили метастазите на това раково обществено явление, каквото е то екстремизъм псевдолиберален. Но виждам как има много по-голяма зараза, която... народите ще се сблъскат и българските граждани, която ще трябва да претърпят друг тип карантина, т.е. малко човек да се себе карантинира от такива гнусни влияния, вредни, и това е пак да се върне към корените на българската идентичност, на духовната идентичност. А ние ще спомогнем и за някакви видове ваксини, само че нямаме предвид АСТРАЗЕНЕКА. Имаме пред вакцинацията с информация, която е антидот, против отрова. И това са това, което казах за гражданското общество, както е разбрано в ония град,
както древната традиция говори, че християнските ценности, закони, правила, мъдрост, заповеди на Христос са като град поставен на храм. Те са гражданско общество. Те са между другото в основата на всички прогресивни явления. Било американската конституция залегнала в много отношения на такива ценности. Толкова време е била гарант все пак за свободи. Нещо, което обаче в днешно време тя е подменена. Тя е буквално е подменена и буквално е извратена. На практика тя не се спазва. Нали? Но тук е това голяма тема, която друг път сме говорили, няма смисъл сега да кажа, но мисълта ми е всичко, което е било прогрес на човечеството идва от този адвент на Христовата мъдрост, на този свещен хуманизъм, не какъв де хуманизъм, на свещените начала, вложени в човешката природа и в човешките взаимоотношения, за да може човешкото общество на тази база да се гради като здрав обществен организъм, а не да боледува и да се скапва във всякакви разложения, извращения и болести обществени и социални. Така че няма начин да не се премине през така диагностика. Казах, карантиниране в смисъл всеки да намери своето връщане към истинските ценности и ние ще съдействаме за добра вакцинация с информация, която липсва включително патриотичните и традиционни формирования до този момент. Затова създаваме добро, затова с различните общности любими, които се включват в този проект на движение Обединени български любими общности. Това, което мога да кажа накратко, пък другото в други предавания ние ще го развиваме. Okay. Това, което също искам споделя така за завършик, е много интересно. Връзката за тия видена, като виждаме, че натиска точно покрай COVID-пандемията и това, което точно беше написал ти в една от статите, което абсолютно се изпълни като пророческо слово. Но интересно е това, че по това виждаме, разпознаваме костите в шкафа, нали, както се казват, нали, на марксически скелет, нали, в гардероба, което всъщност това е марксически дух на това време на еволюционните действия на комунистите точно. Звяра, който имаш смъртоносна рана, ма оживя. Точно така. И интересното е това, че те тогава червения използват звяра най-вече на ниско ниво страстите на хората. Използват, нали, на най-ниско ниво буквално техните желания, които похоти, изобщо това, което е в бита им, което и страхове, не е отвъдно. И зависти, да. Но проблема идва в следното. Това, че те проповядват свобода на такова ниво, обаче не проповядват свобода на едно друго ниво. Тоест свобода на вярата, свобода на мисълта, свобода на изобщо на словото. Дори и свобода, свързана с отговорността. Да. Тоест в един момент се оказва, че те говорят за една свобода, но тя е псевдосвобода. И виждаме това... Тя е разврат, да си го кажем. Да, точно така. И виждаме същото използват и по отношение на пандемията. И в какъв смисъл го имам предвид? Затова, че всъщност пандемията поставя човечеството и хората в една много неприятна ситуация, в която имат един проблем, с който трябва да се борят всеки ден. Тоест трябва да го разсъждават и им е трудно да го разсъждават, защото им е дискомфортно, така да го кажа. На чисто битово ниво. В един момент обаче някой им дава едно много лесно решение. И ето тяхната свобода на едно ниско ниво им е дадена. И те веднага ще приемат това решение, защото им е по-лесно. Обаче идва следния проблем, и това е това, което виждам и посока за развитие, това, че всъщност трябва да има друго решение. Защото на това ниво в един момент хората ще се събудят, че не това, не е ниското ниво на тези битови нужди, е единственото, което им трябва. И в един момент много хора ще осъзнаят, че дори свободата, която другите им дават, тя е ограничена. Тя не е истинска свобода. Дори включително говоря за ваксините, за COVID-пандемията, за ограниченията, защото ограниченията, които са свързани с движението на хората, изобщо нормалния им начин на живот, те всъщност са ограничения точно на дискомфорта, а не толкова на други по-важни неща. Говоря ли за свобода на словото, свобода на вярата, свобода на изразяване дори. То ще се жертват едни истински свободи, които определят човека да е човек, в името на едни битови свободи, които дават възможност на човека да е свободен, да бъде в разврат. Точно така. Много важна е тази теза. Дано, ти казваш, хората ще го осъзнаят, дано не е късно обаче. Да, е това да казваме, да не щакнат нещата. Да, защото това е един капан, който чака да бъде щакне. И само за накрая ще спомена един код, който е
И точно в такива ситуации това е кода на медната змия в пустинята. И който се сеща, ще разбере. Да, това е един хубав код. Да, да. Добре. И това, това ги шаш на хората домашно, трябва да четат като, много. Като каза, дано да не е късно, се сещам за един афоризъм на един поет, който казва: утрото е по-мъдро от вечерта, ама може и да не усъмнеш. Сега дума, не чакай да съмне, защото казваме, утрото е по-мъдро, да чакаме. Защото може и да не дочакаш. Отлагаш. Okay, отлагаш. Нали, не отлагаш. Тия неща, за които говорим, това пробуждане, за което говорим, или тия истински неща, които трябва да бъдат възродени, те не трябва да чакат. Така е. Добре. Екзит, и това беше нашия разговор тази вечер за този път, за това издание на Фронта с видеята. Пишете ни, коментирайте. Ще се радваме отново да ни гледате за следващото ни издание. Лека вечер. Лека вечер. Лека вечер.